Коста хара, аз съм батки. Шадъл, батки. Шама са гими. Гледайте да им попаднете на Мариела Проданова и на Йоана Янбургвей, защото те са най-злите в целия свят. И ето, вижте какво искам да ги направя. Ей това! Да ще пускаш с тебе. Ето това беше от мен. О, и плюс това, мамо, ако го гледаш, да знаеш, че аз не съм започвал да трепя Йоана и Мариела. Ще го кажа във Фейсбук също. И ей това искам да я направя. На кой? На Мариела и Йоана, защото те ме натопиха. И мамо, сега съм наказан. И няма дори стас на Морево. В Бургас. Златни пясъци. Да, 4-звезден хотел. 5 звезди. 4. А да рече, 70 лева. на ден. Не. 2 дни. Кой? Кой ще правиш друг? Който гледа това клипче, да знае, че Мариела и Йоана не трябва да са в този град. Тя едната е дебила, другата грозничка. И двете ли? Ай, бързо, кой ще пес? Искам да кажа, че мамо, ти защо вярваш на тях, а не на мен? Не знам. Хуай, чао. Това беше от мен. Не беше, блъскай се в стената. Не, Що? защото не искам. Блъскай се в кола. Не, ай, чао. Ай. Това беше